Здравейте! Аз съм Венко Маяков, технически директор на Max Telecom. Наскоро проверих в речника значението на думата неограничен. Никъде в дефиницията не видях изрази като намаляване на скоростта или изчерпване на количеството мегабайти, които са скрит начин да ви забавят и ограничат. Max Telecom ви предлага мобилен интернет, без лимит на потреблението или намаляване на скоростта. Защо да се ограничавате? Max Telecom е мобилният оператор, който дава наистина неограничен мобилен интернет за 9,95 на месец. За повече информация Max Telecom BG или дистрибуторската мрежа.